Здравейте всички забавно развиващи се! Миналия път си говорихме за това доколко човек е животно и може ли да надрасне вродените си инстинкти и придобити социални програми. Науката в някаква степен е дала мнение по въпроса, че в масовия си вид човек е нещо, някакъв мелес между робот и зомби, където 95% от поведението ни е механично. И отново, аз съм доктора по психология на развитието Иван Владимиров Нав и от мой опит 7 години изучавах такива теми в университета на Лас Вегас. Ще споделя моето отношение. Мисля, че е много интересно да разгледаме тази тема. Поне на мен лично ми се общува с живи хора, а не с зомбита. Така че е готино да видим какво ни различава тези хора, които са дръпнали над това ниво. То е възможно, аз вярвам, че е възможно всички да дръпнат над това ниво. И тук ще разгледаме тази интересна тема. Какво ще кажеш ти, Мишка? Мишка? Кажи пак, църцър. Я кажи му. Му. Значи, щом мишката казва му, това говори за високо развито съзнание, защото иначе ще да казва само църцър, ако беше механична. И по инерцията на инстинктите. Ирония има тук самопознание. Така. Значи ще си говорим за два основни вида автоматизъм. Един е когато следваме импулсивно желанията си, нагоните, първичните импулси, които са заложени във всеки от нас от хилядолетната ни еволюция. Това се описва от такива народни поговорки, като да си тичаш след уя, както някои хора казват. Импулсивното поведение ръководи живота на предконвенционалните хора. Те са егоцентрични, светът се върти около техните нужди и желания. Трудно вземат чужда гледна точка и не зачитат особено законите на обществото, където могат да скатаят някой лев, не се колебаят особено, дали ще е от данъци, дали ще е от билетче в транспорта. Така че, тук ще ви покажем едно много готино клипче за едно такова хлапенце. Някои хора не го надрастват това цял живот. Както виждате на клипчето, той се опитва абсолютно всичко да си сложи в устата. Някои хора се опитват да си слагат неща в устата, други хора се опитват да си пъхат други неща на други места. Въобще, това импулсивно, инстинктивно поемане и пъхане е много типично за хората на това ниво. Сладко е да го гледаш това за детенце на 3 години, но не е много сладко да го гледаш на някой на 30. Особено когато се случва ежедневно. Айде, Кейт, хапни си малко захар. Много ме кефи как се бори с баба си. В името на опитването на всичко. А, така. Чуден. Дръж. Ще има проблеми с това детенце за бъдеще. Ако не промени нищо. Но хубавото е, че изкарват пари от него като едно интересно животинче. Си го снимат, имат си канал. Няма да видим си яйцата сега как ще. Сега ще ви покажем едно друго видео, което виждате в момента. То е един експеримент, научен вече доста стар. Казва се Marshmallow експеримент с такива сладкищчета, много вкусни за децата. Дават на 4 годишни деца едно сладкище и им казват, ако изчакате 10 минути, без да го изядете, ще получите второ. Като разбира се, може да го изядете и веднага. И вижте само колко са интересни децата на клипчето, как се опитват да си измислят какви не варианти да издържат на изкушението. Някои си го набиват веднага, разбира се, си го хапват, други си го миришат, измислят си какви не трикове, си смучат пръстите и така нататък, правят физиономии, много са готини. Това е изследване, което е много популярно и се провежда вече около 40-50 години, има хиляди деца тествани по този начин и те ги проследяват във времето и гледат след това кой как се е развил. Има си такива стандартни показатели, като успех в училище, ниво на образование,
доколко развиват своята емоционална интелигентност, доколко са щастливи и какво е тяхното благоденствие. И идеята е, че когато човек постигне, когато човек успява да удържа изкушенията, тогава е в много по-високо ниво на развитие от гледна точка на тези показатели, много по-щастлив и успешен в живота. Но хубавото е, че дори човек да е в графата на тези със слаб ангел, има начин да дръпне нагоре и да промени ситуацията. В моите семинари, примерно, аз уча хората как да живеят по-осъзнателно, им преподавам техники за усилване на волята и за контрол над изкушенията. Преди да минем към втория вид автоматизъм, искам да кажа нещо важно. Наистина е важно, ако ви харесва това предаване, да проявите някаква активност и да лайквате, да шервате, може да се събскрайбнете на тези канали, които виждате от мен. И по този начин да стигнем до повече хора, да говорим за тези важни неща. Линковете са долу, можете да ги видите, чукнете върху тях. Благодаря. Втория вид автоматизъм е когато сляпо следваме обществените норми и порядки и на принципа какво ще кажат хората. Това ще рече, че живееме чужд живот, чужди мисли, действаме механично или иначе казано сме програма. Пак стигаме до този модел на зомби робота. Аз имам един пресен пример от преди няколко месеца, когато си общувах с някаква много хитна и руйна мома на 30 нещо онлайн във Фейсбук. Си пишехме, нещо се сваляхме и тя беше една така много красива, поддържана, стилно облечена, като цяло изглеждаше интелигентен човек, не изглеждаше някаква златотърсачка, която да търси само пари или от тази категория, изглеждаше образована и независима. А и очевидно ме беше харесал там, за да ме лайкне нещо. До момента, в който и казах малко за себе си, особено факта, че нямам кола. Викам и аз обичам да ходя пеша и да карам колело. А тя отвръща, къв мъж си ти без кола? Мъж без кола не е мъж. Що вика без кола? Тоест, да имаш кола е въпрос на стандарт и удобство. Аз се опитах да й обясня, че не виждам удобство това да шофирам в тези задръствания, да се занимавам с данъци, ремонти, регистрации и прочее, някакви такива неща, при положение, че винаги мога да си взема такси или при нужда да си нема кола. Но ефектът беше нъц. Мишка, кажи нъц. Нъц. Е, баше е такова нъц. Да, опитах се да й обясня и че е въпрос на стандарт, всъщност да не ми се налага да шофирам. Богатите хора според мен се возят. За кола извинявам, примерно хората с деца или които пътуват отдалече, защото наистина там е необходимост. Но, както каза мишката, нъц. Дори това уточнение не помогна. Дори след като и казах, че доскоро съм карал скъпи коли по шета Мазератата и това, нали, защото казах и го да не звучи като, че грозето е кисело, но и там вече нъца придоби вселенски размери и просто повече не и писах. Тъйто как едно една такава механична социална обусловеност, т.е. в нашето общество или в много общества се смята, че едва ли не колата е въпрос на стандарт, до такава степен е коренено, че не се вижда нищо друго, не се вижда контекста на човека, някакси или имаш кола или нямаш кола, ако нямаш кола, значи не си мъж. Въобще, да, механичното следване на обществените модели, условности е автогол с задна ножица. Ще ви споделя още няколко такива симпатични или несимпатични абсурди. Модата в случая е... искам да ви кажа първо една много интересна история. Тя е за една вековна традиция в Китай, която над 1000 години имало, за връзването на краката на жените в едни... Те даже им чупат пръстите или как беше, точно не помня, но ги държат в едни малки обувки, за да им порастват, защото това било много модерно. Жена с малък крак. Въобще ще си говорим сега за модата и въобще модата какво означава и как се следва сляпо. Та в Китай това тръгва от кортизанките, които в повече случаи трябва да лежат. Не е нужно да ходят и да вършат някаква работа. Те почват да го правят, за да изкарват повече пари, да са по-красиви, но то до такава степен става популярно, че дори най-последната селенка трябва да има малък крак, защото иначе не може да се ожени. И също тези хора, които трябва да работят на нивата, работят клекнали, а не
прави, защото не могат да стоят на тези кака. Даже абсурда е, че вече разлагащата се плът на тези чупени там пръсти и така нататък се смятала за афродизиак. Вече какво става въпрос. Та въобще модата е най-типичният пример за зомби поведение, където множество хора се кипрят с някакви дрехи или нещо такова, само защото е модерно, както ни в случая с малките крака, без това да е логично по какъвто и да е начин. Или без това въобще да им отива. Така че тук ще ви покажа няколко снимки с една мода от преди, не помня, 5-10 години, където аз докато живеех в Лос Анджелис, там беше гръмнал този крейс, всички да имат големи задници, нали, жени говорим. Може да видите тук два примера на някакви абсурди според мен, защото аз винаги съм за един чудесно голям задник оформен, но всяко тяло е различно, на едни отива, на други не отива. Когато хората почнат да го правят това механично и да си цвъкат без значение, без оглед на тяхната физика, това става някакъв абсурд, нито изглежда добре, само седиш и се стряскаш. Но интересното е, че те изобщо не си дават сметка за това, а важното е за тях, че са в крак с модата. Друго нещо, сляпото следване на социалните норми може да доведе до жестоко неетично поведение, като примерно при робството и нацизма. Хитлер и компания, например, успяват да нормализират поведение, което по всички човешки стандарти е абсурдно и злодейско, чрез разни мащабни кампании, където показват такива кадри на евреи и плъхове едновременно. Те успяват да внушат на масовите хора, че на гражданите, че евреите са някакви ниши и мръсни твари, които трябва да бъдат избивани като вредители. Филмът «Музикалната кутия» разказва историята на един такъв човек, много интересен филм. Абсолютно порядъчен, натурализиран американец, баща на две деца, и мил дядо, който в младостта си в Германия си застрелвал евреи така ежедневно, като все едно си биеш мухи с бялката. И след като емигрира в Америка, социалната му програма се сменя и той започва да следва новата, нали, американската. Ходене в мол, на пикник и барбекю, да си любезен към всички. Със същото усърдие, с каквото е пръсвал главите на евреите в Германия в младостта си, което е някакъв абсурдно. Този филм много добре го показва и по принцип това е наистина, когато човек следва механично тази програма, която е в обществото. Те може да са много различни програмите, но механичното следване е едно и също. Интересното е, че механичното зомби поведение е нормата и днес при много хора. Въпреки че имаме достъп до всичката информация на света, технологии, които ни издигат сред звездите, на един клик сме от всяка информация, която можем да пораснем и да станем съзнателни. И човек излиза от безсъзнателното живеене в нормалността, да я наречем така, обикновено след някакво страшно житейско сътресение. Примерно, ако имаш някакъв дефект. Аз израснах като силно кривогледо детенце, всички ми се подиграваха или ми избягваха. И то човек като е в такава ситуация, неизбежно трябва да се позамисли за това. И аз имам един любим вид по темата. Една история, която съм използвал в една от бъдещите ми книги, която ще излезе до година. Тя се казва «Благословеното проклятие да си различен». Та вица е следния. Родило се едно момченце с гайка на пишката. И прасло то, без особено забелязвано, се поисточило и дошъл момент, в който гайката взела да му пречи. Естествено. И отишъл младежът на врачка и тя му рекла: «Глей са, бате, трябва да одиш през 9 пони в 10-та, през 8 морета в 9-то, вземите на големия зълзмей Генчо, да го убиеш, да му разпориш корема, в него ще откриеш ключ номер 14, с който ще се развиеш гайката». Тръгнал наше на пътешествието, приключението, преминал там планините, преплувал моретата, мерил злия змей Генчо, изтърбушил го, разпорил му търбуха, извадил ключ номер 14, развил си гайката и му паднал газа. Е, какво станал след това? Вица не казва, но аз в разказ да обяснявам как заживял младежа без газ, но пък с постоянен дискомфорт, защото сега не. В нашето общество не сме свикнали на хора без гъс и на различността се гледа така с лошо око и хората се опитват да я смажат. Въпреки че гайката преди поне не му личава, нали? Това е било хубавото. Да, подигравали му се, избягвали го, дори се опитвали да му сритат задника. Някои хора не разбират с парадокси. Затова той е решил да вземе мерки. Но как се взимат мерки на липсващ задник? Докторите вдигали безпомощно ръце, за да се сипят още една водка. Хомеопатките го поглеждали ужасено и отлитали на юг. Въобще какви ли не лепила, пробвал бабини, осмини, четвъртини, даже си поливал таза с надеждата да му порасне нов гъс. Но и този изпитан метод останал без резултат. И както се случва
често на различните хора, постепенно изпадна от нормалността, по този начин и от обикновеността. Така, живейки извън консенсуалната реалност, успял да я погледне отстрани, което е голямото богатство тук, да наблюдава живота около себе си, докато му хванал всички цаки и архетипи, открил разширените състояния на съзнанието чрез медитация и псилоцибин. Но прозрението дошло с пълна сила, когато попаднал на една кратка и много интересна история от моя любим Даниил Хармс, руският абсурдист от началото на 20 век. Той има тази история. Живял един рис човек, който нямал очи и уши. Всъщност нямал и коса, така че само условно го наричали риш. Той не можел да говори, защото нямал уста и нос нямал. Нямал дори ръце и крака, и корем нямал, и гръб нямал, и гръбнак нямал, и никакви вътрешности нямал. Нищо си нямал, така че изобщо не е ясно за кого става дума. И най-добре ще е повече да не говорим за него. От който бам, нашия човек внезапно получил просветление, а именно, че хората около него имат измислен задник, пък и измислени вежди, крака и очаквания, и се разсмял толкова силно, че не могъл да спре цели 3 дни. На иронията, че през цялото време на безгъзие, можел да си измисли какъвто си гъс иска, а и всичко останало. Тук ще си говорим сега и за друг един вариант на излизане от матрицата, който е, може би, най-важният за нас, защото той е, али не всъщност, преди това, варианта, в който човек се сблъсква със смъртта или с някакъв сериозен, примерно, загуба на любим човек или нещо такова, е друг начин да се излезе от матрицата и да станем съзнателни. Шокът и мъката безотказно ни изтръгват от механичното живеене, от желанието за повърхностни неща, които обществото ни тълпява да желаем. В следващото предаване ще разгледаме този пример по-детайлно и ще си говорим с един много интересен човек на тази тема. А тук, в това предаване, искам акцента да бъде за това какви ние съзнателни методи можем да намерим за това да излезем от този модел на поведение, да бъдем по-съзнателни. И аз ще ви прочета фрагмент от един мой разказ от предишната ми книга «Смешна метафизика за забавно развиващи се», където давам мен такива забавни съвети за това как човек да постигне съзнателно живеене. И така, първата и най-важна стъпка в съзнателното живеене е излизането от обикновеността, е да си оправиш пърхота. Защото виждал ли е някой просветлен човек с пърхот? Добрият външен вид не прави човека, качественият човек създава добрата външност. Както пише по разни смарагдови плочи и други алхимически павета, външното е проекция на вътрешното и като такова е задължителна предпоставка за ментално израстване. Добре, вече си чист и спретнат, отървал си се от наркоманите в рейса, които все се опитват да шмъркат от ревера ти, сега можеш да преминеш към освояването на базови умения, да потъваш дън земя, да си гълташ езика и да цепиш косама на две. Научиш ли се да ги правиш, когато поискаш, ще можеш да не ги правиш изобщо. Това само по себе си е голяма победа. Продължи с развиване на способностите да летиш в облаците, да строиш въздушни коли, да повдигаш планини и да покоряваш върха на щастието. Вероятно правиш тези неща така или иначе, но силата идва, когато ги превърнеш в съзнателен процес. Повечето хора живеят механично, а промениш ли това за себе си и няколко чифта гърди напред. Добро упражнение е да отделяш по 10 минути дневно в съзнателно дишане. При повече амбиция можеш да се гмурнеш и в прана йога. Също често се разхожда и без посока, просто наблюдавай. Тук съветите на Хенри Дейвид Торо са безценни. Редовното наблюдение е един от най-добрите инструменти за постигане на съзнателност. То се базира на постоянно насочване на вниманието в избраната посока, фокусиране, визуализация. Тъй както, или както казва любимия ми сифилистик Ничето, когато дълго се взираш в бездната и бездната започва да се взира в теб. Единството на сифилиса, както си говорихме по-рано за тези странности, е, че откъсвайки от възможността за нормален живот, в случая, оставя доста време за взиране. Важно условие за постигане на нужното фокусиране е ежедневното почистване на ушите, кожичките на нотите, статичните културни напластявания, предразсъдъците и условности. Някои хора те до толкова са пропили съзнанието, че се налага повторно метално запечатване чрез методите на психеделичната терапия или обикновено тиксо. Друг достъпен похват е да прекараш по няколко минути дневно насаме с себе си, далеч от улицата, телевизора и от празните приказки. Това е времето, в което истински общуваш с себе си, задаваш си въпроси, понякога дори си отговаряш. Друго име на това общуване е медитацията. Тя има специфични форми, където човек развива общуване със себе си.
и е с научно доказана ефективност. За това ще си говорим в отделно предаване. Също така помага да водиш динамичен начин на живот. По-лесно отколкото звучи, просто взимаш динамичния начин на живот и го водиш на театър, кино, на интересни места и при интересни хора. Динамиката и промяната са основа на еволюцията. А както стана ясно тук, важна способност на съзнателния човек е да променя събитията в желаната посока. В тази връзка е изключително полезно е отърсването от рутината и навиците. От несъзнателното пушене до втръсналата работа. Ако ти е трудно, заобиколи се със стимулираща среда от будни, активни и мислещи хора, които да ти дават нужното побутване. А сега малко по-сериозно, ще си говорим за нещо супер конкретно, което става все по-популярно. И то е един такъв начин да култивираме съзнателност и да вземем живота си в собствените си ръце по един начин, който си зависи от нас. И това е занимаването с йога. Йогата има множество варианти, разбира се, като всяко голямо изкуство, но основната практика е да вземаме специфични пози, в които да координираме съзнателна физическа позиция със съзнателно дишане. Това ни учи на две неща, много важни, да присъстваме съзнателно във всяко действие и да толерираме дискомфорт. Специфично с дискомфорта, способността да излизаме извън зоната си на комфорт е много базово умение на високо развитите и съзнателни хора. Има доста изследвания по въпроса. Много интересно, че дори не е нужно човек да практикува така, да ходи в йога студио. Лесен начин за правене на йога е, примерно, човек да консумира големи количества алкохол. Доказано е, както ще видим сега от едни кадри, че алкохол има същите ефекти като йогата. Сега ще ви покажем едни специфични пози, така наречените асани, които ако човек изпие достатъчно, може да ги вземе и съвсем естествено, без да ходи на йога инструктор. Аз лично се възхищавам на това как човек може да припадне точно в тези пози, но примерно в Русия съм чувал за какви ли не случаи на подобни неща. Даже там имало някакъв много смешен закон, че могат да те арестуват и да те глобят, ако си паднал на земята, но ако си закрепен на нещо, на някой стълб или пейка, т.е. си припаднал на нещо и не си с цяло тяло на земята, не могат да те вкарат в карцера и да те глобяват. И хората развили такава смешна способност да си припадат на специфични места или да заспат хванати за дърво. Нали, ето този примерно е възхитителен. Даже успява да си държи чашата до главата, така в момента, в който се събуди, веднага да може да си отпие и пак да продължи с йогата. Наистина забележително. На някои места хората развиват алтернативни начини за постигане на същото. Сега, недостатък тук е, че едва ли ще може да поддържате висока съзнателност в тези пози и с толкова количество алкохол, пък и ще ви излиза доста скъпо, освен ако не пиете от най-нашинския. Това, което ще обсъдим сега, е как се прави истинска йога с истински йога инструктор. И аз съм поканил една феноменално готина и опитна йога инструкторка, с която ще проведем симпатично интервю и тя ще ни отговори на най-важните въпроси. Преди това ще направим кратка пауза с едно симпатично видео, за да въведем гостенката и ще продължим с нея. Ако няма кой да ви изклати в живота, може да си вземете ето така чимашина, тя е супер. А може също така и да отидете на екскурзия в Лас Вегас. Вегас също клати много добре. А ако прочетете книгата Вегаски истории, ще разберете какво се е случило с няколко пишман туристи, които биват чудесно изклатени от стандартната процедура на Лас Вегас. И така, сега идва вълнуващата част, развива се, където сме присъства една красива жена. А както е доказано това от науката, за нас мъжете присъства една красива жена, води до по-високи нива на тестостерон, активизиране на всякакви вътрешни системи и така. Въобще е едно красиво усещане. И искам да ви представя нашата любима йога инструкторка Христина Митовска, която
Искаме да поздравим с Мишката. Мишка, кажи здравей на Христина. Здравей, Христина! Браво, Мишка! Чакай. Тига топ. Така, сега ще говорим с Христина. Ето е Христина там. Здравейте, момчета! А, така. И ще трябва да говорим по-стилно, каза нашия тон режисьор, защото да се чува на микрофона, така че си представим, че сме ни овчари. Аз съм на единия хълм, ти си на другия хълм. Така и ще си махаме и ще си викаме: Христина, как е на твоя хълм? Духа ли? Ох, много е добре, завете. Чудесно. Значи, моя първ въпрос за теб е да разкажеш малко за това как ти се запозна с йогата, как започна да се занимаваш, как стана инструктор. Много въпроси, всъщност те са поредица от първи въпроси. Еми, вредувай така, поредно. Добре. Поредно на вратата. Първо, здравейте на всички, много се радвам, много ти благодаря за поканата, за участието в това доста любопитно, интересно, типично в твой стил предаване, така че за мен е удоволствие. Да. Относно йогата, когато ме питат как съм започнала да се занимавам с йога, аз всеки път отговарям от зор. Нали? При мен случая е, че не съм започнала да се занимавам, защото съм се чудила какво да правя в един момент и съм искала някакви неща просто да развивам в себе си. От трудни житейски ситуации, трудни житейски моменти, просто успях да стигна до това за мен абсолютно прекрасно знание и чисто практически подходи за наистина за регулиране и управление на това, което сме на личността, на енергията, на ума, на емоциите, така че... Колко каза управление, защото за мен и така от моите изследвания високо развитите хора виждат себе си, всичките си мисли, емоции, телесни процеси като нещо, което притежават, а не като нещо, което са. Когато точно човек има така, тази нагласа, той вижда, че това са едни неща, които може да управлява и да ги моделира така, както му харесва. Така че, извинявай за прекъсването, продължи твоята интересна история. Всъщност това, което казваш, е абсолютно така, защото една от основните цели, защото йога в смисъла си означава обединение, т.е. ние обединяваме всички аспекти на себе си и ги развиваме. Да. И това е едно от най-важните умения, които развиваме, умението да наблюдаваме себе си и да не се идентифицираме непременно с това, което мислим, с това, което чувстваме, с това, което сме като тяло, защото да, изпомена преди време, важно е да има, да поддържаме тялото си, да изглеждаме добре, но истината е, че това е нещо преходно. И в един момент, когато сме на 20 и сме в добра форма, здрави, се оказваме, обръщаме се назад и се оказваме в много по-напреднала възраст и може да се окаже в не толкова добро здраве. Така че всъщност йога ни помага, разбира се, ако практикуваме йога, се надяваме, че това ще се случи. Да. Но йога ни помага да не се идентифицираме непременно с тези видими аспекти. Дали това са нашите мисли, дали това са нашите емоции, дали това са наистина физическото ни тяло, а да осъзнаваме, че ние сме нещо повече, ние сме отвъд това. Много ме кефи това с видимите аспекти, защото ние сме в предаването видимо и невидимо. Така че ето, свързахме тук задника с звездите, както казват в белите, не могат да скачат. Като си говорим точно за тази връзка между видимото и невидимото. Това е чудесно. Направо толкова хубаво ми стана, че искам да кажа нещо, ама понеже Мишката е по-добра от мене в тези звуци, ще кажа... Мишката ще кажа нещо. Мишка! Обичам такива звуци да издам. И сега, втори въпрос, ако си приключила с този. Абсолютно. Какви са за теб най-директните и убедителни ползи от йога, които ти можеш да свържеш с човешкото израстване в контекста на разговора, който водихме, така че някой, който не е чувал за йога и не се е занимавал, да може да го грабне с някакъв тизър, т.е. какво е примамливото? Със сигурност едно от основните неща е умението ни да се чувстваме по-добре в тялото, защото когато започнем да практикуваме, и то така много осъзнато, да влизаме в различни асани, да влизаме в различни по-предизвикателни или всъщност не толкова предизвикателни пози,
Чакай. Това ще трябва да те прекъсна за секунда, защото това много просто ме разсмя. С предизвикателните пози, понеже аз съм правил много на такива йога студия, на ливади йога и, и наистина някои предизвикателни пози на примерно жената пред мен действат разсейващо понякога, да. Но как ти да... Всъщност забавно. Тези предизвикателни пози не са самоцелни. Тоест това, което в момента върви... И е много популярно в съвременните аспекти на йога, в които виждаме един йога инструктор или човек, който се занимава с йога, направил стойка на глава на ръба на една скала. Нали? То е много изключително зрелищно. Но всъщност целта на тези по-предизвикателни пози е умението отново да управляваме тялото си. Значи не е заради YouTube снимките, а заради управление. Много се надявам, че има най-накрая. Един от основните резултати, това е умението да се чувстваме добре и да управляваме тялото си. А когато управляваме тялото си, управляваме по-добре ума си, управляваме по-добре емоциите си. Тоест, използвайки тялото си, ние регулираме състоянието си. Използвайки дъха си, контролирайки дъха си, ние контролираме състоянието си, ние контролираме ума си. И се активира, ти вероятно знаеш, парасимпатиковата нервна система, която е отговорна за креативното ни мислене, отговорна е за това наистина да бъдем присъстващи тук и сега, а не да сме автоматични, това, което ти говори преди малко, и просто да реагираме на стимулите, на страха, да се бием, да бягаме или... Да. Fight, flight и кое беше третото? Да. Фриз, да замръзнеш. Или да замръзнем, точно така. Точно така, т.е. активираме едни по-висши аспекти на мозъка, по-висши центрове на мозъка и наистина умеем да управляваме себе си и излизаме от автоматизма, излизаме от матрицата на собствения си ум и на времето, в което живеем и на обществените норми, ако обвържа с всичко това, което каза по-рано. Да, а това, което казваш, е много интересна тема, която ще обсъдим в един от следващите епизоди за тези двете подсистеми на автономната нервна система, които са симпатико и парасимпатико. Тук само ще вметна нещо много интересно, че когато човек е в парасимпатико режим, не само, че е по-креативен, но и самото тяло почва да се лекува. Има множество изследвания, които показват, че над 1400 телесни биохимикала се отделят, които лекуват тялото, изчистват клетките и има множество изследвания. Този процес е в основата на плацебо ефект. Когато човек е способен, спокоен. Когато вярва, че се оправи, когато е видял някакво чудо или някому казва, това лекарството ще лекува и той е повярвал, може да стопи такъв тумор. Има изследвания, които показват, че всякакви размери тумори за една седмица ги стопяват хората, просто силата на вярата. Ти тази грешка, която направи, извинявай, че те прекъсвам, тази грешка на езика всъщност е доста вярна, защото това да си спокоен е способност. Това е много яко казано, да си спокоен е способност. Именно, защото ти култивираш това умение да си спокоен, особено във време, в което живеем с постоянно стимулиране на сетивата, Instagram, Facebook, социални мрежи, постоянно негативни новини, всъщност това стимулира симпатиковата нервна система и способността ни да сме спокойни рязко намалява. Всичко е биология. Не всичко, хайде, не искам така да... Но много голяма част от функционирането ни е биология, че използвайки по-висшите аспекти на нервната ни система, ние ставаме доста по-различни... да кажа, доста по-развити човешки същества. Супер, да. Аз обичам да казвам, че духът започва от тялото. И те са неразривно свързани и когато човек действа чисто на физическо ниво, може буквално да си смени мозъчната химия, да достигне до по-разширено състояние на съзнанието, до по-висока съзнателност. Да, макар че имало множество и в йога, така традицията и наистина традицията, по-скоро много практики, които са били с това ти да изолираш тялото от ума си, да активираш само и да работиш само с ума си, но с времето така се е доказало, че всъщност ние сме цялостно си. Това, че имаме тяло, не е случайно. Иначе щяхме да сме. Имаме тяло, точно така. Всъщност йога ни помага да използваме това, да обединяваме себе си, да работим по-осъзнато със себе си и наистина да работим за това единство. Да.
Можеш ли да кажеш малко повече за примерно ситуацията с йога студията и с йога традицията, която се развива в София и въобще в България, ако имаш наблюдения? Защото аз наскоро се върнах от чужбина да си живея тук и ми направи впечатление, че има страшно много йога студия и те са пълни. Хората ходят на йога. Това просто мода ли е или мислиш, че наистина има такава по-съзнателна ориентация в това, което се прави? Ами, аз се надявам, че не е мода. Тоест, със сигурност популяризирането в социалните мрежи много помага. Със сигурност това, че се експлоатира малко повече и фокуса пада върху тялото и върху неговите визията, умения, визията, да, помага до някъде. Да. Но вярвам, че това е един доста по-дългосрочен процес, защото ако всеки един от нас не намери неговия начин, по който да се чувства балансиран и в центъра си, бихме живяли в едно много, така, много проблематично време и общество. Така или иначе, нашето общество е доста проблематично. И всъщност мен много ме радва това, че има бум на йога студията. Сега покрай COVID нещата са доста по-стегнати, доста по-трудни. Надявам се това да се регулира в някакъв момент. Кажи, къде могат да те намерят хората? Хората могат да ме намерят освен в нас. Надявам се скоро да отворим в Yoga Vibe, мястото, където преподавам. Също могат да ме намерят онлайн с така близки за мен хора. Създадохме една платформа, която се казва Stripe, където споделяме знания за йога. Stripe. Целта ни е да си създадем и ние общност на хора, които са с тих ум, които имат знания, които... Тоест, ние да споделяме знания, така че да имаме малко по-тих ум, малко по-балансирани емоции, малко по-здраво тяло. Да. Така че това е тихото племе, да, да го кажа. Ама Штрайп, както би казал Алф, звучи като правописна грешка. Не е правописна грешка. Какво означава Штрайп? Штрайп, като тишина. Като Штрайп. Значи, моят съвет е от тук нататък казвай Штрайп. Добре. Защото Штрайп звучи като германец, който не, пада от осния етаж. Тук фокус е върху тишината. Наистина, защото когато спрем за малко, когато вкараме малко повече тишина в ума си, дори в тялото си, не е необходимо постоянно да се движим. Може би понякога е необходимо просто да останем неподвижни. Да. И тогава идва много повече дълбочина, идва много повече осъзнаване. Да. Така че това е целта, може и онлайн, и на живо да ме намерят хората, а и всъщност целта е те да намерят себе си и да намерят своите. И да, да намерят своите начини. Ето, твоето ново мото е: намерете мен, за да намерите себе си. не е яко. да, виж и след това ще черпня тук за такива. Как се казва, такива бакшиши, както казват американците, типс ти давам. Маркетингови типс, да. Ами много интересно това, което казваш, нали, хем да сме по-здрави и по-осъзнати, защото аз си мисля някакви неща, като гледам как над 30% от хората развиват бърнаут, изгорява нервна система, как всеки втори човек вече се предвижда в рамките на живота си да се разболява от рак и от Алцхаймер, това са новите статистики. Тоест, ние не просто живеем в зомби-ленд, където хората не са съзнателни, а на всичкото отгоре живеем в зомби-ленд с болни зомбита, което е още по-зле. Ако си кажеш, не може по-зле, а може могло. И това е наистина нещо, което аз си мисля, че в следващите няколко години хората ще започнат да се осъзнават, че нивото на разболяване, особено сега и с коронавируса, той добави допълнителен акцент върху нашето здраве. И хората ще започнат да разбират, че единственият начин да оцелем в този комплексен свят с корони и какво ли не в него и с тези ужасни болести, които ни връхлитат поради всичките токсини около нас, храната във въздуха, къде ли не е лошия ни начин на живот. Единственият начин да оцелем е да живеем съзнателно и да работим здравето си, здравето като начин на живот, чрез неща като йога. Точно така, да, но това са и... Да, като говориш за здраве, ние говорим за по-общия... по-всеобхватната визия за здравето. Здрав дух, здраво тяло, нали, здрава мисъл също така. Защото то не е само физическото здраве. Тоест, това е и психичното здраве, което мисля, че вече излязоха
Знам коя световна медия обяви 2021 за година на психичното здраве. То си е нужно. Защото да. Всичко това, което се случва и покрай локдауна, изолацията, наистина ще има много, много сериозни последици да. И на психично ниво. Целият този стрес, цялото това живеене в страх и несигурност на много нива, дали ще оцелеш ти, близките ти, бизнесът ти, как ще се справиш утре, всъщност ще трябва от тук насетне да следващите няколко години да се фокусираме върху това да възстановяваме усещането за психично здраве и за това да си във вътрешния си център и да някакси да активираш отново тези мозъчни центрове, които са да. Отвъд това да оцеляваш. Да, да, да. Защото в момента нещата са... Фокуса отива на там и аз в момента развивам едни семинари и работя с клиенти в тази връзка. Така че ще кажа на драгите зрители, намерете Христина, но намерете и мен, защото моят акцент е върху емоционална и ментална хигиена, които много добре се връзват с йога, между другото. Йога също учи на много това. Много е важно това, да. Но много от моите клиенти не могат да спрат това компулсивно мислене, докато тези техники като йога, те са и много други, които аз обучавам хората как да ги правят, но идеята е как да държаме наистина чист ум, да не можем да можем да контролираме това препускане, да излизаме от него, да знаем как да го успокоим ума, той да ни служи, а не ние да му робуваме. И съответно тези емоции, вечна тревожност, която се наблюдава при много хора, и най-лошото е, че те се тревожат и се стресират и си отравят организма преди да е станал какъвто и да е проблем. Просто понеже нямат изградени ментални и така хигиенни навици на ума и на емоциите. Да, това е много тъжно. Всъщност това е много тъжно, че масово хората нямат изградени такива навици, за съжаление, освен ако не стигнеш до някакъв много ясен казус, житейски, и ти се наложи да търсиш, и тогава не е задължително. Да, и както казах аз по-рано, че обикновено човек става съзнателен, когато ножа опре до кокала. Точно така. И за съжаление, но вече идва един такъв момент, където не можем да чакаме ножа да опре, той вече се задава, нали, големия нож идва, големия кораб минава, да, и ние сме му на пътя и трябва да почнем от рано, защото това ни е единствения шанс. Добре, супер, има ли нещо, което би добавила в контекста на тази тема за ставането по-съзнателен, за ставането на по, да хванеш юздите на собствения си живот и не само да правиш йога, но да използваш тези техники, за да можеш във всяко друго отношение, семейство, бизнес, работа, във всеки аспект на живота си да станеш по-съзнателен. Ами, истината е, че когато ти започнеш да се занимаваш с подобен тип практика, която е дали е йога, дали е тай-чи, дали е знам ли паневритмия или нещо, да. Което ти помага ти да бъдеш съзнателен, защото аз не искам да се ограничавам само до и да казвам, окей, йога е най-добрия път. Не, всеки намира своя най-добър път. Да. Дали няма, това би било доста едностранчиво. То неизбежно подобна практика се отразява на всички нива. Тя се отразява на взаимоотношенията ти, тя се отразява на начина, по който ти водиш бизнес, тя се отразява на начина, по който ти общуваш. Така че, тъй като ние сме холистични, ние имаме много аспекти. Холистични? Холистични, с О. Това е нещо като хулигански тични. Примерно, тази наша цялост, хулиганска, всъщност ни помага да, когато промениш една частичка от системата, ти променеш цялата система и ти това го знаеш. Това прозвуча много холографски, че частта са цялото. То е, ако се замислиш, е така. Хай файв! От моя хълм към твоя хълм. А така, от хълм на хълм. Добре, благодаря ти много за това участие и прекрасно присъствие. Аз ти благодаря за поканата, за мен е удоволствие. Ще дойдеш пак, както казват. Най-голямо удоволствие. Така че благодарим и на зрителите, че седяха с нас до този един момент, където е време да се разделим до следващия път, когато ще продължим тази тема с онова, за което споменах, с блъсъка, с смъртта и с травмите, които ни изкарват извън нормалността, извън обикновеността, и ще си говорим също другия път за това как литературата и изкуствата могат да ни извадят от обикновеността, и ще сме с един много готин гост. Така че, приятен ден на всички, дързайте, и ако си правите селфита за Фейсбук, правете си ги в йога студиото, докато си се йогате, в едни интересни пози. Чао!